Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 9 декември понеделник в началото на емисията «Поглед към по-важното от деня накратко». Започва изграждането на нов физкултурен салон на средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай. Четирима пияни водачи задържа полицията в Петричко през почивните дни. В три детски градини на община Сандански бяха монтирани нови съоръжения за игра. Димитър Мазнайков, Дидо от Петрич, най-титулованият състезател по планинско колоездене. Два проекта защити библиотеката при Народно читалище Братя Миладинови Петрич пред Министерство на културата. Нови маси и пейки бяха поставени в планина Беласица над село Ключ по инициатива на клуб Млад планинар. Петрич стана част от кампанията ЦСКА в училище по инициатива на футболен клуб ЦСКА 1948. Първа копка за нов физкултурен салон на средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай. Съоръжението се изгражда след като община Петрич подготви и защити проект по оперативна програма «Развитие на селските райони 2014-2020 година». Новият физкултурен салон ще бъде свързан посредством топла връзка с основната училищна сграда, обясниха от ръководството на общината. Срокът за изпълнение на проекта е 8 месеца. Проектното предложение за изграждане на физкултурния салон на средно училище Свети Паисий Хилендарски в село Първомай получи одобрение от финансиращият орган, като стойността на инвестицията е 545 000 лева с ДДС. Сумата представлява 100% от разходите за съоръжението, припомни на първа копка днес директорът на дирекция административно-правна Рилка Филипова. Застроената площ на физкултурния салон надвишава 700 квадратни метра, същия е разположен на един етаж, представлява метална конструкция, а съответно покрива и ограждащите стени са от термопанел. Самата спортна площадка е със стандартни размери и позволява да играете хандбал, волейбол, баскетбол, мини-футбол и други спортни игри. Средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай е едно от големите учебни заведения на територията на община Петрич. В него се обучават над 400 ученици от 1 до 12 клас. Училището не разполага с функционална спортна зала, в която пълноценно да се провеждат учебните часове по физическо възпитание. Днешният ден е особено щастлив за всички нас. Щастлив, защото се сбъдва една наша десетилетна мечта. Днес се дава началото на строежа на физкултурен салон към средно училище Свети Паисий Хилендарски. С удоволствие от името на целия колектив на училището, ученици, учители и помощен персонал, отнасям голямата благодарност към кмета на община Петрич господин Димитър Бръчков, който превърна цялото село Първомай в голяма строителна площадка, за да стане то красиво и привлекателно за живеене. С реализирането на проекта по оперативна програма «Развитие на селските райони» ще бъде изградена вече необходимата спортна инфраструктура в средно училище Свети Паисий Хилендарски, село Първомай, като новият салон ще бъде над 700 квадратни метра, който практически го прави и най-голямото от този вид училищни съоръжения. Ще бъде база, която ще разполага с всичко необходимо за часовете по физическо възпитание на учениците, посочи и кметът Димитър Бръчков. Разбира се, една такава инвестиция ще подпомогне провеждането на часовете, както и задължителната физкултурна подготовка на децата. Да, но при добри условия. Припомняме, че е имало стар проект за физкултурен салон на училището в село Първомай, който е бил с заложена три пъти по-малка площ, а преди малко повече от две години в същото учебно заведение се направи и спортен терен с изкуствена настилка за подготовка на учениците. Четирима водачи на моторни превозни средства са задържани през почивните дни в Петричко, защото са шофирали след употреба на алкохол. Срещу всички тях са образувани бързи производства за извършено престъпление.
Първият водач е спрян за проверка на улица Михо Попова в град Петрич. Той на 64 години и е седнал зад волана с наличието на 2,38 промила алкохол в издишания въздух. Малко по-късно, също в събота, в село Кулата е проверен 36 годишен водач, при който е установено наличието на 1,6 промила алкохол. Третият шофьор в нетрезво състояние е задържан също в село Кулата на 38 години с 2,30 промила алкохол в издишания въздух в момента на проверката. Четвъртият задържан водач е гръцки гражданин на 52 години и е установен вчера преди обяд в района на граничния пункт Кулата. Той управлява лекият си автомобил с наличието на 1,8 промил алкохол в издишания въздух, уточняват от полицията. В три детски градини в община Сандански бяха монтирани нови съоръжения за игра. Това са детска градина Пролет, детска градина Здравец и филиалът Илилия, уточнени пред нашият екип заместник кметът по социални и хуманитарни дейности Павлина Караджова. Община Сандански започна реновиране на външните пространства на детските градини. На територията на общината те са 8 на брой, като филиали има и по населените места. Първите три, в които бяха монтирани съоръженията, са детска градина Пролет, детска градина Здравец и филиалът и Лилия. Монтирането на съоръженията за игри в дворните пространства е било наложително. Това уточни замкметът по социални и хуманитарни дейности Павлина Караджова. Тези нови детски съоръжения бяха планирани и всъщност закупени от бюджета на общината. Стойността на тези съоръжения беше 10 036 лева. Планираме през следващата година почти във всички детски градини да кандидатстваме по програма, нали, за да не така натоварваме общинския бюджет, да кандидатстваме по програма и съответно в по-голямата част, не само от централните, но и в селските градини да се подновят и поддържат детските съоръжения. Всички детски градини на територията на общината ще бъдат огледани от специалисти от администрацията, не само за облагородяване на дворните пространства, а и за подобряване на материалните бази. Следващата година общинска администрация ще се опита да отстрани належащите проблеми в образователните институции. Със сигурност обаче виждам, че така имат нужда от посетената от нас с господин Стоянов детска градина Радост. Преди една седмица, мисля, че имат така нужда всички градини от доста подновявания и смятаме да променяме постепенно нещата, като планираме да бъде подобрявана и настилката, не само съоръжението, но и настилката, но нека всичко да се случва поетапно, защото нали, само с план не се случват нещата. На училищата на територията на общината също ще бъде обърнато внимание, въпреки че те са много добре стопанисвани от директорите, които според Караджова са едни много добри менеджери. Предстои подобряване на междублоковите пространства и градинки. Всички жители на община Сандански, предполагам, не мечтаят, а имат огромното желание да се създаде не само в детските градини и училищата такива места, на които те да се забавляват, да играят и да използват рационално времето си, не само пред телевизори, компютри, таблети и телефони. Всички искаме това да се случи, но пак ви казвам, не смея да поемам такива ангажименти, преди да сме видяли какво ни очаква като бюджет. Община Сандански ще кандидатства по национални и европейски програми по проекти за облагородяване на градинките, ако със собствени средства не успее през 2020 година. Гордост за Петрич отново от шампиона по планинско колоездене Димитър Мазнейков Дидо, състезател на клуб Виво. Дидо заслужено бе обявен за категоричен лидер след многобройните успехи и през 2019 година в две дисциплини мини DH серии, две възрастови групи. Следват и подробностите. Петричанинът Димитър Дидо Мазнейков остана абсолютен фаворит сред състезаващите се в мини DH сериите за деца и юноши. И на двете места от общо 6 състезания, той е получил чрез тези състезания 6 първи места с 600 точки в едната дисциплина и 600 в другата. Той взе две призови места. Същевременно стана ясно, че 8 клуба от страната, сред които и клуб Виво,
са сред учредителите на новосъздадената Българска федерация по колоездене, която ще заеме мястото на Българският колоездачен съюз, изпаднал в несъстоятелност. За председател на новата федерация е избран Димитър Кузов. Амбициите на учредителите са за една федерация, обърната с лице към клубовете, и повишаване нивото на подготовката както в клубовете, така и при провеждането на различни състезания с амбицията за постигане на световно ниво. Като учредител и клуб с традиции, клуб Виво ще продължи с инициативите за налагане на Петрич върху картата на местата с добре развита инфраструктура за провеждане на велосъстезания на национално, европейско, а в бъдеще и световно ниво. И изказа благодарности. Първо искам да кажа, че всичко, което се прави в Петрич и община Петрич и клуб Виво, е благодарение на общината, защото общината винаги е стояла зад нас, винаги ни помага, било с предоставянето на средства, било с финансови помощи, било с всичко, с разрешение да правим някакви неща. И ако не бяха общината Петрич, нищо нямаше да го има. Нито трасета щеше да има, нито състезания от такъв ранг щеше да има. До няколко седмици трябва да излезе и лицензията на новоучредената Българска федерация по колоездене. Два защитени проекта пред Министерство на културата ще реализира през следващите месеци библиотеката при Народно читалище Братя Миладинови 1914 в Петрич. Междувременно възпитаници на школата по изкуства към Народното читалище взеха участие в Международна олимпиада на изкуствата и танца, която се проведе през почивните дни в столицата, и успяха да защитят редица златни отличия. Международната олимпиада по изкуства и танци се проведе в Руският културно-информационен център в столицата, където децата от Денс клуб Кристал и класа по поп и джаз пеене при Народно читалище Братя Миладинови Петрич впечатлиха журито с прекрасни хореографии, много артистичност при изпълнението и сериозни вокални възможности. Заради това заслужено дойдоха и наградите за петричките таланти, отбеляза секретарят на читалището Гичка Тренева. И най-важното, Денс клуб с Кристал се завърнаха с 5 първи места в различните категории, с изящество, с прекрасна хореография, с отличен синхрон. Тези талантливи танцори очароваха не само журито, но и публиката, и заслужено спечелиха тези призови места. Не по-малко отлично се представиха и учениците от клас поп и джаз пеене, както казах, с преподавател Светла Гочева, които се завърнаха с едно първо и с едно трето място. 2019 година ще бъде стартова за Петричкото читалище и по линия на защитени нови два проекта за обогатяване на книжния фонд. За нас радостен фактът, че читалищната библиотека участва и спечели два проекта към Министерство на културата на тема българските библиотеки, съвременни центрове за четене и информираност. Радваме се, защото по този начин Министерство на култура подпомага библиотеките в цяла България и дават възможност да обнови изцяло фонда си, не изцяло, но частично фонда си. Още по-радостен е фактът, че в Благоевградска област в този проект се включиха всички библиотеки, но успяха само три, и една от тези три е нашата читалищна библиотека. Това е поздрав и към служителите, които работят в читалищна библиотека, за тяхното усърдие и тяхното желание да спечелят най-вече този проект. Готова и програмата с изявите на читалище Братя Миладинови за коледно-новогодишните празници. На 16 декември ще бъде открита традиционната вече изложба на коледни картички, изпращани за празниците през миналия век. На 18 декември е награждаването на лауреатите в националния конкурс за стихотворение, приказка и есена тема «Коледа, любима и желана», който запазва трайно висок интерес. Предстоят също. На 19 е «Коледа, любима и незабравима». Това е мотото на нашия детски коледен концерт, с който ще се представят всички детски читалищни състави, клубове и формации пред петричката публика и пред родителите, така че каня всички, нека да заповядат в големия читалищен салон. Концертът започва от 18 часа. Пак на същата дата, на 19, е Штуроландия. Това е детската дискотека, в която заслужено ще почерпим всички деца, всички наши възпитаници от читалище Братя Миладинови. Те го заслужават, защото през цялата година идваха с такова желание, с такова настроение, а многобройните награди, многобройните успехи ни радват изключително много. На 21 декември, събота, от 18 часа в залата на общината е нашият коледен подарък за всички жители на град Петрич. Това е концертът на китаро-мандолиният оркестър с диригент Тодор Ковачев. Този концерт се очаква наистина с голямо желание, защото
А освен участието на читалищният китаро-мандолинен оркестър, като гост-изпълнители сме поканили китаро-мандолинен оркестър от град Свети Николе, от Република Северна Македония, и нашият приятел, един великолепен глас, тенорът Юри Николов от град София. На 24 декември в коледният спектакъл и томбола, организирани от община Петрич, също ще вземат участие децата от школите на читалище Братя Миладинови, обобщи секретарят на културната институция Гичка Тренева. Нови придобивки облагородиха дворното пространство на детска градина Пролет в град Сандански. Основната сграда на детското заведение се посещава от около 260 деца. Към тази детска градина работят и 4 филиала. Децата вече ще имат нови съоръжения за игра и отдих на открито. Най-голямата детска градина на територията на община Сандански е детска градина Пролет, в която само преди дни община Сандански монтира съоръжения за игра в дворното място. Едно от съоръженията е комбинирано катерушка с пързалка и другото е люлееща се костенурка. На фона на останалите разположени съоръжения значително се открояват. За директорът Мария Чинкова това е истинско признание за добрата и усърдна работа. Почти всички групи имаха съоръжение, но две от групите нямат. Парзалка, сега в момента е поставено едно комбинирано съоръжение, много красиво, защото е естетизирано. И това е един невероятен хубав жест от кмета на община Сандански към нашата детска градина, защото дълги години, защото това е последно построена детска градина, ама последно построена преди доста години, 1986 година е отворено вратите на тази сграда. Тази детска градина е посещавана от близо 260 деца и нуждите от подобрения в дворното пространство са необходимост. Директорът Мария Чинкова до сега със средства на градината е осъществявала ремонтиране на съоръженията. Получавала е и значителна подкрепа от родителите. Имаме парзалки, които са обикновени парзалки, поставени още при откриване на детската градина. От гледна точка, че металната част беше корозирала миналата година и по-миналата година, родителите с особена подкрепа за нас правихме благотворителен концерт месец май, събрахме суми, които Обществения съвет внесе по банковата сметка на детската градина. След това направихме отчет, подмениха се тази парзалищата се част, както ви казах. 4 филиала има към детска градина Пролет, 3 в град Сандански и 1 в село Лебница. Подобрения в тях се очакват през следващата година. 2 комплекта дървени маси и пейки бяха монтирани в планина Беласица над село Ключ по инициатива на клуб Млад планинар в Петрич. Целта е да бъдат обособени повече кътчета за отдиха за всички, които обичат планината. Тази кампания се реализира благодарение на подкрепата, която оказа Георги Стойков, дарител на масивните маси и пейки. За инициативата на клуб Млад планинар ви информирахме още преди месец, когато се роди идеята да бъдат облагородени, разпознаваеми и посещавани от местните хора и туристи от страната райони в планина Беласица. Ръководителят на клуб Млад планинар Гергана Сандъкчиева обяви тогава, че се подема кампания за набирането на средства, с които да бъдат изработени и поставени пейки и маси над село Ключ. Това вече е факт, защото с помоществовател на кампанията в лицето на Георги Стойков дари 2 комплекта пейки и маси. Те са изработени от масивни иголистни трупи, а вчера са задружни усилия. След разрешение от дирекцията на Природен парк Беласица и с помощ оказана от жители на село Ключ, тези пейки и маси бяха монтирани в планината. Единият комплект намери своето естествено място в района, където се провеждат традиционните борби за празника на село Ключ, а другият комплект беше поставен в местността Манастирчето, също над селото. Петрич стана част от кампанията ЦСКА в училище по инициатива на футболен клуб ЦСКА 1948. Вчера част от футболистите и ръководството зарадваха децата от селата Кулата, Марикостиново и Тополница с занимателни спортни игри и рекламни материали, а днес сътвориха същински спортен празник за учениците на средно училище Никола Вапцаров в град Петрич. Целта на кампанията е да стигнем до колкото се може повече деца и да ги мотивираме да спортуват, обясниха от ръководството на Червения клуб.
С приповдигнато настроение и скандирания за любимият отбор, учениците на средно училище Никола Въпцаров посрещнаха футболистите на ЦСКА 1948. Подрастващите, освен че взеха автографи, участваха и в спортните надпревари, организирани от Червения клуб в двора на училището. И по принцип това е една кампания, която започнахме много отдавна в София. Влязохме в над 30 училища. Кампанията е ЦСКА в училище. Решихме да я разшириме, за да може и децата в другите градове, освен София, да се зарадват, да ги запалиме по футбола, по спорта, да ги изкараме от класните стаи и да видят, че има футбол и на живо, а не само виртуален. Така че това е кампанията. Най-ентусиазирани от срещата с футболистите на ЦСКА 1948 бяха трениращите вече футбол ученици от средно училище Никола Въпцаров в Петрич, много от които дадоха заявка да се развиват в този спорт и да станат бъдещите големи звезди. Знаеш ли футбол? Да. В отбора на Белащица Петрич. Какъв си на терена като позиция? Нападател. Трудно ли е да си нападател? Не. Изискват ли много от теб съотборниците? Всеки матч да вкараш гол? Е, да. Защо обичаш футбола? Защото ми е интересен спорт. Какво му е интересното? Много тичане по терена? Игрите, мачовете, хубави са. Трябва ли да си много техничен? Да. Да. А, футбол, обичаме много. И аз съм играла в футбол. И сме големи фенове. На кой сте фенове? На ЦСКА. На ЦСКА. Само те. И на Барселона. Да. На своя територия радушно беше посрещнат нападателя на ЦСКА 1948 Андон Гущеров, който освен че е родом от Петрич, е и бивш възпитаник на средно училище Никола Въпцаров. След години Гущеров се срещна и със своята учителка Надка Захрева. Сюблимният момент беше запечатан от нашата камера. Как си, момче? Добре. Вие? Добре. Аз съм го учила от първи до четвърти клас. Увличаше се от спорта още от малък, тренираше. Изключително се радвам и се гордея с неговите постижения. Естествено, аз нямам някакъв... В смисъл, колегата по физкултура, нали, му е помогнал повече, но аз пък съм го учила на дисциплина, да. Да, много хубаво дете. Радвам се да го видя днес и се гордея с него. Успех и много му пожелавам за напред. Училище в Цар, когато се върнеш, какви са мислите? Какви са усещанията? Ами, тук винаги се връщам с много добре чувства. Всичко е на много високо ниво в това училище и както виждам всички деца са много радостни. Ти си гордо си за Петрич и за училище Никола Въпцаров. В спорта какво още е в програма Максимум на Андон? За мен най-важното е да съм жив и здрав, защото всички знаете, че за един спортист това е най-важното. Оттам нататък вече да дам максимум от себе си, нещата ми ще се получат. Какви сте наблюденията? Срещате се с много деца. Има ли шанс да се запалят и те по спорта, по футбола? Много от тях ни казаха даже, че тренират вече. Ами дай Боже, ние за това сме тук, за да може да ги запалим колкото се може повече и да един ден да играят на едно високо ниво футбол. Така един спортен ден ще остави много спомени за учениците от средно училище Никола Въпцаров в град Петрич и ще бъде важен стимул за връщането на децата по терените и в спортните зали. Днес Българската православна църква чества Деня на света Анна, майката на Дева Мария. Честит празник на всички именици с пожелание за здраве, късмет и благоденствие. Дълго време Йоаким и Анна нямали деца. Освен личната си мъка, трябвало да понасят и общественият укор, тъй като без детството, считано за Божие наказание, не се посрещало със съчувствие. С молитва и надежда дошла веста за дългоочакваната рожба, която ще бъде наречена Мария. Анна обещава да посвети детето си на служба на Бог и на 3-годишна възраст Мария е отведена във втория храм. Църквата почита света Анна няколко пъти в годината. На 8 и 9 септември, когато празнуваме Рождеството на Пресвета Богородица и възпоменаваме нейните родители Йоаким и Анна, на 25 юли се отбелязва Денят на Успението. Света Анна се смята за покровителка на брака, семейството, майчинството, закрилница на девиците, вдовиците и бременните жени. Честит празник на всички, които носят името Анна. На финала на обзорът ни за днешния ден остана да ви запознаем единствено с прогнозата на синоптиците за времето, което ще се установи над страната ни до края на работната седмица.
Утре ще бъде предимно облачно, в низините мъгливо, но ще остава почти без валежи. На места в районите с гъста мъгла е възможен ръмеж. Дневните температури ще бъдат от 2-3 градуса в местата с гъсти мъгли до около 10-12 градуса на другите части на страната. През нощта срещу сряда и в сряда над крайните южни и югозападни райони ще завали дъжд. Слаб дъжд ще превали и по Черноморието, а сняг ще превалява над 1600-1700 метра в части от Балкана и над 2000 метра в Родопите. Дневните температури ще останат без съществена промяна между 5 и 10 градуса. В четвъртък валежите ще спират. Ще бъде мъгливо с слаб ръмеж единствено в местата с по-гъста мъгла. Температурите в низините ще остават в рамките на и малко над обичайните за средата на декември. В планините облачността ще бъде променлива, а температурите от 7 до 12 градуса. В петък остава без съществена промяна, променлива облачност и мъгли над цялата страна. Атмосферното налягане ще бъде по-ниско от средното за този месец. Максималните дневни температури ще са в граници от 8 до 13 градуса. Това беше по-важното с дата 9 декември. Нашият екип ви пожелава спокойна вечер в компанията на телевизия Запад.